демонстрация сега. Къде е Митко от Призив? Нека Призив да дойде тук сега. Дигнали сме глава, за да кажем ясно, силно! Българския лев ще пази и ще пребуде! Банка, която сме създали трета българска държава. Утре като няма да има и българска държава, българи. Зорно е да се снима с Урсула. Няма вече сделка Зеленска. България има бъдеще като такива! С нас истинските българи! Да живее България! Нека да кажем заедно молитвата Отче наш или Господнята молитва. Вярвам, че масата от нас сме православни християни и че вярваме в Бог и уповаваме на Исус Христос. Хлябът наш насъщни, дай го нам и днес и прости ни дълговете наши, славата, сега и завинаги и во веки веков.